Златното мече. Замръзналите ябълки. Ето, заповядай. Внимавай, тежък е. Игрите вече са започнали. Защо се бави, Мечо? Трябваше вече да сме на стадиона. О, Мечо! Идвам. Хайде! Помогни ми, моля те. О, какво има вътре? Хайде, Хайде, хоп! Прекрасни ябълки! Набрани са специално за отбора на мечетата, за да ни заредят с витамини и да можем да спечелим зимните игри. А ще почерпиш ли моя отбор? Да, ти какво искаш? Благотворителност ли? Наберете си сами. Щом си такъв, не искам. Писанке, той носи отговорност. Хубаво е да се грижиш така за имуществото на отбора си, нали? Хайде първо да погледаме телевизия. Ти да не си луд. Мечо е откачил. Предпочита да гледа спорт на екрана, вместо да спортува на стадиона. Хайде, давай! Днес ще видите репортаж от годишното състезание по ски. Посрещнете нашите настоящи и бъдещи шампиони. Хайде, скачай! Страхотно е. Все едно, че съм там. Хайде да погледаме и ние. Чакай, първо трябва да занесем ябълките. Точно сега ли? Защо? Проклета котка. Май пак ще спечели. Добра идея. Ще дам ябълки на моя отбор. Писанке, Мечо ще забележи, че нещо липсва и ще ти се разсърди. Връщаме се веднага. Дори няма да забележи, че ни е нямало. А сега бягане на дълги разстояния. Ето и състезателите. Давай, давай, давай! Давай! Много е изнервящо. Дай ми пространство. О, какви са тези глупости? Моят шампион има нужда от помощта ми. Ще се върна. Къде са отишли? Ще дам ябълки на моя отбор. Така ли стана? Значи това са намислили. Да ми откраднат ябълките. Сега ще ги настигна. По-бърз съм от обувките си. По кой път ли са тръгнали? Мечо! Хайде, Мечо, да тръгваме! Той излезе. Преди малко тръгна за стадиона. Тръгнал е. Идвай с мен. Подведох се отборниците си. Те разчитаха на тези ябълки. Може да мина напряко от там.
Какъв невероятен късмет! Само трябва да сляза на пътя, за да ги спра. Лекичко! Чудя се, защо не видяхме Мечо по целия път? Странно. Странно. Спрете! Спрете! Я, това е Мечо. Мечо, къде беше? Къде беше? Ръцете ти са измръзнали от студа, така ли? Тогава бързо в колата. Не, Писанке, напълни една кофа с сняг. Бързо! За какво ли му е този сняг? Ох, студено. Днес студът направо хапе. Ракуне, ето снега. Благодаря. Ракуне, ти полудя ли? Защо търкаш замръзналите му ръце с този сняг? Когато ръцете ти са замръзнали, трябва да ги разтъркаш с сняг или студена вода. Не издържам. Наистина ли? Добре се преструваш. Боли ли още? Невероятно! Това е чудо! Ръцете ми се оправиха! Ти си гений! Ей, не мислете, че съм ви простил, че тръгнахте без мен. Качвай се! Всъщност, ти ни изостави. Толкова се бях увлякал, че помислих, че сте избягали. Нали сме най-добри приятели? Липсва ли един? Тръгваме да го търсим. Вижте пред нас! Колелото ми забуксува. Много е хлъзгаво. Заседнахме. Слизайте да бутате. Хайде, слизайте. Ама че късмет! Бързо! Бутайте с всичка сила. Раз, два, три. Пак ще ми замръзнат ръцете. Какви ги вършиш? Бутай. Раз, два, три. Писанке, безнадежно е. Предавам се. Да опитаме още веднъж. Трябва да занеса ябълките на отбора си. Нямам избор. Двамата ще ги занесем на ръце. Но дотам е много далече. Като един истински мечок, ще тръгна сам самичък. Мечо, как ще го направиш? На гръб ли ще ги носиш? Ще можеш ли да ги вдигнеш? Отборът разчита на мен. И аз ще оправдая доверието. Кой идва с мен? Щом така си решил. Знаете, че решили нещо. Забрави. Да, той е добър приятел. Рискува си живота, за да нахрани отбора си. Искаш ли да тръгнем с него? Да вървим. Добре. Време е за следващия матч. Къде се бави Мечо с ябълките? Не знам. Чуди се. Момчета, ето го идва. Идва! Носи ябълки! Момчета, как сме? Само виж, ние водим. Отлично! Ние сме преди котетата. Последният матч е най-важен. Ако победим, взимаме купата. Давайте, момчета! Ей! Тя е замръзнала. Замръзнала ли? Не мога да повярвам. Откъде ще си набавим витамини? Веднага се връщам, чакайте тук. Трябва да има 100 градуса. Охо, пари! Хладка е. Писанке! Ела за малко. Ракуне, защо си ги сложил в студена вода? Това е най-бързият начин да стопиш леда по ябълките. Наистина ли? Странно. Виж, в студената вода ледът се топи. Наистина, а ябълките дори запазват цвета си. Студената вода съблича леда от ябълките. Да, откъде знаеш за това? Дядо ми го каза миналата година.
Веднъж ръцете ми бяха премръзнали и той ми ги сгря със студена вода. Да, на същия принцип. Ето, Знаеш ли, трябва да напомним за това на Мечо. вероятно. Всичкият лед се стопи. Ябълките са готови да ги сервирам на чакащите шампиони. Какво правиш? Извинявай, аз съм виновна. О, Исках само да ти помогна. на мен? Да, за ябълките. Няма нужда. За всичко съм се погрижил. Така ли? Много си бърз. А сега ме извини, трябва да сервирам ябълки. Ха-ха. Момчета, заповядайте. Дай насам, дай да ги пробваме. Тези ябълки не изглеждат много добре. Сложих ги в гореща вода, за да им стопя леда. Отвратителни са. Ти си ги сварил. Ще ни изтравиш. Ужасни са. Разочаровани. Ах, че са вкусни. Да, прекрасни са. Супер. Красота. Техните ябълки са хубави. Изглежда Мечо си е съсипал ябълките. Да им дадем от нашите, на всички. Какво ще кажеш? Добре. Ето, заповядайте. Вземете си от нашите. Да ви е сладко. Нали не са горещи отвън и студени отвътре? Не, михме ги със студена вода. Така ли? Ще си взема една. Значи със студена вода, а? Защо тези ябълки са толкова хубави? Мечо, да не би да си полял ябълките си с вряла вода? Исках да стопя леда. Как иначе да го направя? Мечо, нищо ли не научи днес? Когато ръцете ти бяха замръзнали, Ракун ги разтри с сняг, нали? О, писанке, кой ти каза, че така трябва и с ябълките? Ракун, кой друг? И тук имаме същия принцип. Студът привлича студа и го гони и от ябълките, и от ръцете. Като си помисля само колко пъти изминах в снега, за да занеса на момчетата тези ужасни премръзнали ябълки. Затова е хубаво да знаем различни неща, от които винаги има полза. Започва последния матч. След 10 минути всички състезатели да заемат местата си. След като можахме да изядем замръзналите ябълки, ще можем ли да бием и тях напред към победа? Напред!